Ако се питате кои са най-добрите манхуи някога, ами дошли сте на правилното място. Здравейте, аз съм Аниме Краско и днес ще си говорим за най-добрите манхуи според мен. Защо са най-добри, за какво се разказват. Преди да започна видеото искам да се абонирате, да коментирате и да не забравяте да си вземете най-яките тениски, карти, постери и каквото и да е друго от BoomLab.bg с моят код Краско10 или линка долу в описанието. Благодаря ви! А сега започваме и с една от най-добрите манхуи, които аз съм чел. За жалост не съм изчел, но ще поправя тази моя грешка, а именно A Returners Magic Should Be Special, в която светът е на прага на унищожението след опустошителна 10 годишна война в лабиринта на сенките. Дезир Херман е един от последните останали квалифицирани магове, но дори той не може да се мери с страшният враг, заплашващ самото съществуване на човечеството. Точно когато е сигурен, че краят е настъпил, той е изпратен назад във времето до ранните си дни на изучаване на магия в престижната академия Хебрион. С този рядък втори шанс, Дезир е решен да спаси не само себе си, но и приятелите и другарите, които някога е загубил. Въоръжен със знанията от бъдещето, той полага усилия да промени нещата, като сформира екип магиосници, тренира още по-здраво и прави всичко възможно, така че никой да не преживее същата ужасна съдба, която и той. A Returners Magic Should Be Special има и аниме адаптация, която не е от най-добрите, така че ви препоръчвам да четете манхвата, защото тя има уникална история с много готини и приятни герои, с много яки битки и изключително добра система за магия. Продължаваме с Bastard, една манхва, която не е много позната, но е просто уникална. Това беше първата манхва, която аз прочетох и тя просто ме беше забила в ъгъла на стаята ми в продължение на седмици, защото се чудих какво по дяволите прочетох. Bastard е историята за тинейджър, който е принуден от баща си да извършва убийства. Баща му върши убийства, а синът просто примамва жени и удря жертвите с чук. Тоест, той е съучастник. Момчето Джин е правил това откакто се помни, затова смята, че е нещо нормално. Това е така, докато не среща момиче в класа си на име Кюн, което баща му започва да я преследва и Джин иска да я защити. Уникална манхва, която е приключила още преди много години и си заслужава да прочетете. Тя е малко по-страшна, малко по-хорор, трилър и така нататък, но е невероятна. FFF Class Trash Hero. Хансо Канг е обикновено момче, живеещо в нормалния свят, когато внезапно е призован в фантазия, фентази свят, управляван от демони. Считан за избраният герой, той прекарва последните 10 години в изграждане на себе си, за да победи господаря на фантазията, а именно Демон Лорда, което се оказва лесна задача. И след като убие Демон Лорда, той иска да се прибере от дома и богът на света, в който е бил той, му казва: съжаляваме, братле, но ти не се представи достатъчно добре като герой и трябва да разбереш, че да бъдеш герой е много повече от това просто да си силен. И го връщат от началото и всички тези 10 години идват от начало и ти гледаш този пич как знае всичко и просто шани системата. Те го връщат, той се държи отвратително и той затова е FFF Class Trash Hero, защото те взимат нормални хора от земята и ги правят герои и когато унищожат Демон Лорда, им дават оценка на представянето им. И нашия пич има F, после има FF, после има FFF. Нали, няма да ви спойлвам, но той просто е огромен задник, който не иска да прави нещата както му казват да ги прави. Прави ги както си иска. И да, много е яко. Следващата манхва, която препрочетох наскоро и ми е една от любимите, е Мурим Логин. Тя не е свършила още, продължават да излизат глави и е просто уникална. В нея се разказва за Джин Та Кюнг, който е в същата ера като в Soul Leveling, с порталите, с ловците, които взимат кристалите, продават ги и така нататък. Джин Та Кюнг от 7 години е ловец и е просто F клас ловец. Един ден обаче той намира една VR машина, взима с цел да я продаде, защото уж са много скъпи, но преди да го направи, влиза да види дали машината работи. Когато влиза, той заспива в нея без да иска и се събужда в играта на VR машината, която игра го разполага в света на Мурим, който е китайски бойни изкуства, култивация и всякакви такива работи.
Там той приема образа на третият син от фамилията Джин, който е пълен мързеливец и не му се занимава да прави нищо. И той учи бойни изкуства, бие се срещу лошите, прави много жестоки схеми. Като цяло е една от най-добрите манхва, които може да четете. Много е взаимствано от Solo Leveling като свят, в който се развива действията, но това е само когато главният ни герой не е в света на Мурим. И това е най-якото нещо, точно тази динамика, защото имаме един и същ главен герой, който се развива на две места по различен начин. Един път в Мурим света и един път в истинския свят, който е Solo Leveling света. И двете се преплитат и става мега яко. Една от най-добрите манхва, които може да четете. Следващото е Nanomachine, където нанотехнологиите срещат бойните изкуства в Академията Машин. Историята се разказва за Йео Юн, който е нелегално дете на императора. Те се опитват да го убият, но негов наследник в бъдещето идва в миналото и му слага нанотехнология и цяла система в главата, при което той получава някаква система като в Solo Leveling, където започва да култивира, да става по-силен и да прави каквито и нереални неща и се бори да стане новият император, като създава свой култ, култивира своите бойни изкуства, създава отбори и като цяло е една от най-яките манхви с отмъщение, с един от най-добрите артове, които има и с главен герой, който е просто велик, мъжествен и абсолютно безскрупулен. Няма как и да не спомена Omniscient Reader's Viewpoint, в който Ким Докча, след като прочита 3149 глави от роман, който никой друг не чете, изведнъж става така, че романът става реалност, светът се преобръща и всичко, което се случва в романа, започва да се случва и в реалността. Това е една от най-добрите манхви, по-добра от Solo Leveling, Tower of God и каквото друго и да се сетите. Просто е невероятно и си заслужава четенето, няма нужда да говоря повече, просто е жестоко, главният герой е невероятен, той знае всичко, случват се всякакви неща, просто е уникално. За Pick Me Up най-вероятно сте чували, а имам видео за това, изгледайте видеото за да разберете защо тази манхва е невероятна. В нея се разказва за Хан Ислад, който бива пренесен в видеоигра, която играе и така той живее в тази видеоигра, като трябва да минава нивата на една кула. Много е яко, брутално е, гледайте видеото. Една от моите любими манхви е The Skeleton Soldier Failed to Defend the Dungeon. Доста дълго заглавие, знам. Една много недооценена манхва, която наистина си заслужава. В нея скелетният войник има само една цел – да защити любимата си господарка Lady Succubus на всяка цена. За съжаление той се проваля и умира. Въпреки това, някакси нашият любим скелетен войник се преражда 20 години в миналото, давайки му втори шанс за живот и да промени съдбата. Така той получава система в главата си и става един от най-силните скелети, които можете някога да си мечтаете. Това е манхвата с една от най-дълбоките и най-добрите истории, които съм чел. Постоянно се случват някакви неща. Главният ни герой, въпреки че е скелет, е много истински, много емоционален и интересен. Всеки герой има интересна история и един герой, който е представен в началото на манхвата, изчезва, после се появява в средата и ти го виждаш по съвсем различен начин. Мисля, нещата се случват много яко. Много добре написано, с много добър арт, много интересен главен герой, много интересни второстепенни герои. И това е една от най-недооценените манхви, които според мен заслужават вие да ги прочетете. Няма как да не спомена Tomb Raider King, свят, където мистериозни божии гробници започват да се появяват по цялото земно кълбо. Хората откриват в тях реликвии, които даряват свръхестествени сили на онези, които ги притежават. С появата на тези реликвии светът се променя, онези, които ги имат, господстват, а останалите се превръщат в техни роби. Там срещаме главния си герой, на който не му помня името, който бива предаден в предишния си живот, преражда се и започва да краде от всички гробници, за да стане най-могъщият от всички тях. Tower of God най-вероятно всички сте го гледали и чували. Първия сезон беше супер, втория сезон беше разочароващ, за жалост. Но знаете за какво се разказва Tower of God, нали? За момчето на име Бам, който иска да следи неговата единствена приятелка Рейчел, която иска да изкачи кулата и да изпълни желанието си.
Това са едни от най-добрите манхуи според мен. Други, които бих споменал са The Boxer, която е една уникална боксинг манхва. The God of High School, която също получи супер аниме адаптация от мапа, която има супер анимация, но като цяло не е достатъчно добра, че да се каже добра. Други манхи, които си заслужава да видите, естествено, че това е The Beginning After the End, SSS Class, Suicide Hunter, Gosu и естествено The Legendary Moonlight Sculptor. Това са едни от най-добрите манхуи, според мен. А сега ми кажете, ще четете ли тези манхуи?